Основният фокус по време на годишната конференция на началника на отбраната ще бъде върху въпроси, свързани с ролята на съюзниците на НАТО, включително и България, и реализиране на концепцията на Алианса за възпиране и отбрана в евроатлантическата зона за отговорност. Концепция за възпиране и отбрана на евроатлантическата зона поставя нови предизвикателства и пред въоръжените сили на съюзниците, както по отношение на тяхната роля в реализирането на концепцията, така и по отношение на техните отбранителни способности и нива на готовност. Колективната система за сигурност не означава, че страна, членка на Алианса, може да осигури своята отбрана за сметка на разходите на другите съюзници. Днес регионът е изправен пред най-голямата криза след студената война, заяви министърът на отбраната Стефан Янев при откриването на конференцията. Той отново припомни, че никой и по никакъв повод не ни налага решения за нашата сигурност. България е суверенна държава и всички решения за предприемане и конкретни действия в областта на отбраната се вземат от българското правителство и Народното събрание. Мисля, че всички присъстващи тук ясно осъзнават, че светът, който живеем, е коренно променен. Архитектурата на глобалната сигурност, основана на установени правила и международен ред, е все по-неефективна. Завръща се тенденцията за противопоставяне на великите сили с опити за налагане на сфери на влияние. Случващото се около границите на Украина е предизвикателство за евроатлантическата сигурност и има значително негативно отражение върху нашата национална сигурност. Концентрирането на руски войски в непосредствена близост до границата с Украина нагнетява напрежението, повишава несигурността и дава стратегическо предимство на Москва за постигане на своите политически цели точно в духа на реалната политика. Продължава тенденцията за трайна промяна в стратегическия военен баланс на силите в района Черно море. Анализите показват сериозни дефицити във въоръжените ни сили, което ограничава готовността и силите и сроковете по изпълнение на задачи, особено по мисия отбрана, каза Стефан Янев. За преодоляването им Министерството на отбраната ще работи по 5 приоритета. Основният е привличането на нови военнослужащи. Тук предвиждаме актуализиране на възнагражденията и на социалния пакет, както и усъвършенстване на подходите при управление на човешките ресурси. Едновременно с това, още в рамките на този бюджет, ще осигурим финансови средства за стартиране на конкурси едновременно за всички вакантни войнишки длъжности. Друг приоритет е модернизацията на въоръжените сили. Предстои разработването на инвестиционен план програма до 2032 година. Държа да подчертая, че аз и моят екип ще направим всичко възможно, още през тази година да бъде възобновено изпълнението на проекта за новите бронирани машини на сухопътните войски. Всички ясно осъзнаваме, че реализацията на модернизационните проекти има пряка връзка не само с националните ни приоритети и подхода за балансирано развитие на видовете въоръжени сили, но също така е тясно обвързано с изпълнението на поетите от България ангажименти по пакета цели на способности на НАТО, с фокус върху изграждането на способностите на тежка механизирана бригада. Военният министър коментира и създаването на батальонна бойна група на НАТО. Когато говорим за дефицити, не говорим за нещо, което може да бъде преодоляно и създадено за два дена. Говорим за дефицити от гледна точка на стандартите на НАТО, изискванията в такъв тип среда, съюзна, какво трябва да съдържа тази батальонна бойна група. Ще ви дам един пример. В състава на батальонната бойна група трябва да има артилерия с калибър, какъвто ние нямаме на въоръжение в българската армия. Тоест, това е един от елементите, който ще бъде по съответните военни канали, ще бъде направено запитване и съответните разговори с други държави членки от НАТО с тенденция този дефицит да бъде попълнен. Министър Янев каза, че ще обсъди с представители на Държавния департамент на Съединените американски щати участие в тази група, но решенията ще се вземат след истинските разговори на военно-техническо ниво.